Аускултацията на белия дроб е основен метод и се използва преди всичко мембраната на слушалката, като основните правила при аускултацията на белия дроб, които трябва да се спазват, са, че тя е винаги симетрична, като се започва от върховете на белия дроб и се продължава към основите на белия дроб. Аускултацията се извършва на всички места, където има бял дроб, не само дорзално на гърба на пациента, а също аксиларно, както и високо в аксилите и винаги симетрично и отпред на пациента.